вас тия. Аплодисменти за най-малките тая вечер. Ако полицията има проблем, че има деца, ще кажем, че това е детско парти. Съгласни ли сте? Няма да те питам това, което криеш много нощи от мен. Супер! Няма да те питам дали различно нещо вече случва се с теб. Чуки. Няма да се ровя в душата ти да търся място за мен. На здраве, дами и господа, на здраве. Мога да те питам едно, дали усмивкам носи с поглед смутен. Има ли цветя на леглото до тебе? Номера написан на някой любим. Има ли главата ти мисли за него? Супер сте, бе! Леле. Има ли цветя на леглото до тебе? Номера написан на някой от тая вечер. Има ли главата ти сънища, които не можеш да спиш? Няма да те питам това, което криеш от мен. Да питам няма дали различно нещо случва се с теб. Няма да се ровя в душата ти да търся място за мен. Кажи ми само дали усмивка носи с поглед смутен. Има ли цветя на леглото до тебе? Номера написан на някой любим. Има ли главата ти мисли за него? Сънища, които не можеш да спиш. Има ли цветя? Има естествено дамите. Номера написан. Супер си. После ще ми кажеш какъв е ти е хонорара, нали? Супер. Помагате ли с ръцете? Не така не искам. Вие дигате много шум с ръцете, аз през това време казвам на здраве на всички. Супер! Има ли цветя? Има номера написан. Има ли главата ти сънища, които има ли цветя на леглото до тебе? Номера написан на някой любим. Има ли главата ти сънища, които не можеш да спиш? Има ли цветя? Номера написан. Има ли главата ти сънища, които не можеш да спиш? И не трябва най-вече, защото аз съм тук и се чувствам доста добре. Не знам за вас, ако сте добре, трябва да ви чувам от време на време. Добре ли сте? Няма да сте. Просто нямам думи. За дамите аплодисменти, моля ви, не за мен, за дамите, които са на дансинга, за мен това е голяма подкрепа, ви знаете. Сериозно, наистина. Не можеш да спиш, не. Супер си.